Като с лук, лудия жив, поживял лук. Лук на печката. Стига, бе. И ти от колко време го правя? Малко е само. Гледай, мале, не може да бъде такова чудо. Се разтопи телефона, обаче лука няма спре да си играе, да се въркаля тук. То с лук има душа, сигурно е. Лукчето! Лека по лека обаче отива към другата тенджера с картофите. Явно там му и целта да стигне. Ей, баси лука, аре, не са ли измори, не са изпече, не са пече. Обаче виж какво тарикатско, само са пече, върти с го, няма какво да го обръщаш. Има душа, аз така, ме. Гледай го. Са пече от всичките страни, само автомат. Някой го пече сега, бах ти лука. Боже господи, какво става тук? И продължава! Гледай, бе! Не спира, премести се и продължава. Сетира. Всички му пречат, той иска да бяга. Стига, не може да бъде. 2 минути вече не спря, бе. Аз си майка. Какъв е този слуг, бе? Мале, той няма да спре, сигурно докато не се опече.